Paka bebe. Чакай, Paka bebe. добре, викай, не. Paka bebe. Покажи куклата там на камерата. Е така. Е? Айде, вика още малко. Трябва да как може да викаш само. Добре. Дръж куклата. Виж, покажи я там на Соня. Е там на камерата горе. Е така. Ето е камерата тук. Видя? Там ще покажеш горе на камерата. Ай, ти си. Дука. Е? Дука. Е? Да, дука. Чакай, не. Paka bebe. Е? Дука. Добре, нема нека да викаш малко. Викне още един път. Спасилно. Дука. Добре, нека стане една минута и я спираме. Е? Да. Да. Да, Кажи бия. Зайо Байо, Дядо. Аю бял. Не Зайо Байо. Аю бял. Зайо Байо. Да. А кафтенца обичаш ли? Не? Да. Какво обичаш друго да ядеш? Е, кака. А? Кака дай. Какво? Кака дай. Това как е ли? Не. Какво е това? Кака. Как? Не. Не? Не.